Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви прочета моите стихотворения, които са написани лично от мен. Аз съм ги правила и нека да започваме. Първото стихотворение се казва Не дей се отчайва. Не дей се отчайва. Не дей се отчайва, че си беден, не завиждай на по-богатия. Ако той се хвали, значи е глупак. Ти си по-богат, от него не с пари, а с знания. Не дей се отчайва, бъди винаги силен и винаги помни, че си по-богат. Ето това беше първото стихотворение, а второто се казва Не се казва стихотворението момент, но... Второто стихотворение се казва Не изоставяй мечтата си. Извинявайте, обърках се. Не изоставяй мечтата си. Дори ако знаеш, че тя няма да се сбъдне. Не се отчайвай и знай, че все някога ще се сбъдне и ще си щастлив. Изоставяй мечтата си и знай, че тя ще се сбъдне, дори да не е осъществима. Тя за теб ще се сбъдне, а ти дори няма да разбереш. Друго не съм писала, но се надявам да ви е харесало. Не се гордея с това, нито се хваля. Просто исках да ви го споделя и това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало и чао!